Виж? Хайде. Готови? Дай. Старт! Да се храна, бе. Знаеш как било те? Такова чудо виждал ли си? Не. Това е много яко. Как се ме дресирава? Да и аз да пробвам. Знаеш, тия наиболовен магазините, наиболовец снима ти казват. Страшно. Къде? Да и аз да пробвам. Да, колко? Никой не ми вярваш. Има такива ететри на конска, но са гоимно. По 17 вече. Те е целя такова обикаля. Да правиш истин, да трябва да я има. Не знам, да аз си тата и добър. Айде. Айде. Как се казва? И аз искам. Айде. Що го пускаш, бе, Марки? Лес. Много И интересно. съща го обаче, знае къде да отиде. Не, сега са по местата си. И като няма хора, значи като има други хора тук чужди, Отиди. и не идва, разбираш? Само при тебе. Не, Юр. Чакай. Те са главарите попълна и остат. Виж, гледай как спада опашката и не мърда, виж? И спада в такова, като... Много е готино, нали? Че е пълна и остата, още сега ще направи един кръг, ще дойде. Нека да го глътаме. Краска да я гара по носа. Да, и такова нещо не съм виждал. Много интересно. Чакай, Марки, гледай, сме долу да се гласи лес. Хваташ ли? Миро. Как идва? No, esa sí no podemos estar. Marco, flopas. Позиция аз искам. Аз не съм пробвал. Дали? Не е паднал. Няма тя марката, тя е пълна остата. Много е готино, ако я храниш. Айде, мама. Кученце. Кой те научи на това? А? Кой те научи? Кой те научи на това? Като го глътнем, тя сега има много хляб в стата. Виж как го изкарва от хилета, видиш? Защо го изкарва?